Аз на това приключвам. Някакви бързи въпроси, ако имате, и тръгваме за пресконференцията. Да? Представили назначение от вас нов кмет на местно жители и защо не се съобразите с избора на инициативния комитет в Георги Георгиев? Длъжен ли съм? И това не е вярно. Значи с Георги Илиев съм провел среща и той е бил при мен служител в Карловската бригада. Като командир на бригада го познавам много добре и съм му предложил друга позиция тук в общината. Най-вероятно ще бъде инспектор по озеленяването в общината. Ваши колеги ще Не само мои колеги, той не е мой колега, той е сержант. Аз съм генерал от армията, той е сержант. Да, нека свършим с дамата. Жеко Илиев, той отговаряше тук за Клуцхор и за Кумлука, сега ще отговаря за Надежда, това за Речица. Това са временни такива назначения, защото позициите им са специалист в Център за административно обслужване, които ние ги назначаваме и ги въртим всеки ден. Зависи кой как се справя. Читам, че Георги има много по-големи възможности да се занимава с Речица.